И отиваме най-сетне към Охридското езеро. Богоявление в Охрид. Яна Николова е там. Аз отдавна съм се запътила на там. Яна Николова преди мене обаче отиде, защото се подготвяше за това пряко включване. В водите на Охридското езеро се вади кръста днес. Това е нещо като при нас в Калофер се влиза в водите. Там се влиза в... О, ето я Биляна в Охридското езеро. Яна, добро, добро утро. Добро утро. Добро утро! Честит празник от Македония, защото днес е Богоявление по стар стил, така както го празнуват македонци и сърби. Това е наистина голям празник, национален празник за страната. Можете да видите, ние се намираме на брега на Охридското езеро. Може би е малко шумно, но в момента тук много усилено, даже от преди да се съмне, започнаха репетиции за духовната част от празника. Цялата крайбрежна алея в момента можете да видите украсена. Ние пък се намираме на специален понтон, от който свещеника ще хвърли кръста във водите на Охридското езеро. Дълбочината е приблизително 2 метра. Тук са се записали за участие около 350 кандидати, като в годините те са стигали дори до 1000. В момента след малко ще започне тържествената служба в храмовете, десетки храмове тук в града. А това, което се очаква, е шествията да тръгнат в един и същи миг по всички улици, така че да дойдат тук на това място. Тук ще бъде свещеникът, а на целия бряг ще се съберат всички вярващи, които са дошли да почетат този ден и да участват в освещаването на водите на Охридското езеро. Любопитен факт е, че тук всъщност влизат във водата и доста жени. Те не се борят за кръста, защото очевидно нямат шанс пред доста сериозното мъжко присъствие от много държави, от Балканския полуостров, повярвайте ми, не само от Македония, но те пък влизат за здраве и за наистина, за да се докоснат до осветените води на Охридското езеро. Тук има и много българи, много туристи. Градът е препълнен. Кулминацията на тържествата е след час-два. Със сигурност ще ви разкажем много интересни и красиви неща от тук и в обедната ни емисия. Очаквайте ни. Хубав празник, благодарим ти. А като знаме какви ресторанти има там наоколо. И като гледам какво синьо небе има в момента и колко е хубаво времето, за едно кафе би било чудесно.